И така, хора, здравейте! Как сте? Аз съм добре. Така, хора, знам, че не съм снимал от много време, но може да направим едно кратко стримче в, да кажем, 4 часа точно. И от 4 до 5, 5 и половина там някъде може да стримвам на Югио или такива работи, защото само това може да ми покара лаптопа, за съжаление. Та, елаче, може да талким и да. Та, аре, това ще бъде всичко от мене. И не забравяйте, в 11 или 12 юни ще има анбоксинг на новия лаптоп. Надявам се да не са ми го взели, защото ако са ми го взели, ще плача много. И ще трябва да се търся някой друг. И анбоксинга ще закъсни. И да, това беше всичко от мене. Аре, бъба.